Книгата Чудото на гладуването от Пол Брек е посветена на цялостната система за начина на живот, в която са комбинирани правилата на хранене, правилното гладуване с цел изчистване от токсините, движението и гимнастиката, дишането, слънцето и водата. Пол Брек е специалист по хранене и здравословен начин на живот. Той проповядва лечебното гладуване с цел изчистване от токсините. Хранене само с екологично чисти храни. Пиене единствено на дестилирана вода и сокове, които съдържат дестилирана от природата вода. Ежедневни физически упражнения и гимнастика, както и хранителен режим, в който доминират плодовете и зеленчуците. Брек е абсолютен противник на солта, както и на водата от крана. И за финал ще завърша с думи на автора на книгата «Чудото на гладуването». Защо трябва да се гладува? Повечето хора прекарват голяма част от краткия си живот в разрушаване на здравето си. Но нези, които са открили истината, ръководят живота си по пътя на здравословното съществуване. Всичко се свежда до закона на компенсацията. Ще извлечете точно толкова полза от някакво усилие, колкото сте вложили в него. Според мен, постигането на върховното здраве, жизненост и неостаряване си заслужава всички възможни усилия. Аз открих какво искам от живота. Зная, че парите не могат да купят здраве, дълъг живот и неостаряване. Спазвам моята система за здравословен начин на живот и се радвам на превъзходно здраве.